На вашето внимание, апартаментът преди. В снимки ще видите хола и антрето, тъй като това е мястото, което ще реновираме и ще подобрим. Ще направим хола като студио, тъй като е доста голямо и съответно ще го отделим от останалата част от апартамента. Първото нещо, с което имахме проблем, е тока, тъй като изобщо нямаше електрическо табло. Та съответно, това е и началото. Вече сме, перфектни сме, кажи го пак. Не, му да вържиш с табло. Всичко е стигнало къде трябва. Аз мога да разместа бушонки, за да мога да стигна. Супер. Какво стана сега? Обясни. Къде обяснявам? Пак на ролата. Имам и топ на рейла. Но там татка вече има и тук. Не знам какво е това. Тук падна. Добре. На тази става си набахти шито, честно. Сега фаща дисбаланс. Добре, имахме проблем с основния бушон, ама Стефи някак се го измести и го оправи. Няма да обяснява явно повече. Да покажа, дами и господа, имаме ток. Нека да покажа, ето бушончета. Това не е за показване, това е супер каубойско. Се е Това е тая. точно го да показваш, защото това е най-големият ми разил в живота, така че. Ама за да не ги удължавам, другия път ще ги направим така. Осочи го с малко тиксо там, нищо няма. Но забележи, ние едно ни удължи. Ние едно ни удължи. Супер. Ето едно мрънчо. Едно мрънчо е тук някаква боя. И да видим. Така вече премахнахме тапетите в коридора. Тук се личи за някаква влага има тук и съответно мазилката си беше паднала. Обаче проблема сега е, че на места е слагано лепило, на места е лепено с нещо, с силикон, някакви такива, дето лесно паднаха. Но ето тук, където е слагано лепило, или там нещо друго, не знам, пада цялата мазилка по ето този начин, както се вижда тук. От тук, отдолу. Това вече го изчистих. Ето така. Ето така. Тук горе-долу се задържа мазилката. Така че не е чак толкова, ако фокусира добре, нали? Не знам защо. Ето. Ето тук също, то се личи къде имаше пак от това лепило. До-долу. Ето така. И съответно трябва да го измажем наново. Но ето тук се маха изключително трудно отдолу и не знам как точно ще се случи. Напоявам го с вода. Но да, ето тук също има някакви останки. И като цяло цялата е тази част е с това лепило додолу. Нали, смисъл това ъгълче и горе. Ето тук също има още маничко. Но като цяло премахнахме тапетите и горе-долу нещата изглеждат добре. Остава да се премахнат тук цокола. И да замажем. Просто трябва да го изчистим, тъй като Стефи ще мести тази лампа тук по средата. Окей, подготвих си нивелчето, за да виждам колко равни може да ги направим ъглите. Да, сега ще я забъркаме, трябва да стане доста 'Окей. Сместа ми е готова.
Взела съм голямата шпатула, защото мисля да замажа сега тази цинешка цялата. Тук как го направих, за да поправя ъглите. Както се вижда, той стана доста добре. Сложих горе също, за да изпина и него. Малко по-трудно ще се случи с него, защото там има доста място в ето тази част. Ето тук, да. Както и в този ъгъл, който долу е по-издаден, та съответно горе ще има доста запълване. Но сега ще се опитам да мина цялата тази стеничка. Ето тук, ето да се види хубаво за какво иде реч. Да видим дали ще стане по-добре. Чакам само Стефи да махне за качалките. Нека да покажем само ъглите какво представляват. Както казах, това е основна стена. Е така. Огромен гъб. Сега да покажа така на една страна, не знам дали ще се види на три нива е това нещо. Е така, може би тук ще се види най-добре колко се разминава, но тук вече Стефи след изравняването се получава доста добре. Да, от тази страна трябва повече. Доста. Да. Да, виждам. Тук виж как изглежда супер издуто. Да. Всъщност. Няма. Трябва да е повече. За да изравним така долу. Дупките са декоративни, така че. Да, Тук е малко. няма значение. Той изглежда на бабуня. Изглежда на бабуня, обаче като застанеш от тук, от този ъгъл, изглежда равно в момента, което е
Айде, че от тук. Най-важното. Изглежда волонтия до Тук просто има да се запълва още. Това ще го изправим. Може би тук служи просто още малко материал. Нека да си.